Трета част, не знам какво стана. Но, айде, нека си бе. Аз тегля хора. Неговата пица, както кончи във втори епизод. Хало! Малко са бих скучил. Падна ми се кебабче, хора. Петицка. Ти ще изядеш цялото кебабче, бе. Дай малко. Шиката. Така. Слагам си кебабче, хора. Едно от най-хубавите пици, хора. Ще ме различни други чаленджи. Колко анах нещо? Ай. Кетчуп. Кетчуп. Кетчуп с ябълка, хора. И сладко. И пръчици. С майонеза става перфектно, но... Неговата пица е много яка. Ревнувам даже. Да, бе. Ама моята е за най-вкусно. Паднали са. Фак! Едно. Пак слагам ли майонеза? По толкова ще сложа. Добре. Ай. Блок. Ай, са. В момента наистина става яка. Готово. Западна. Едно. Ще ти смачкам букука. На ти какво са пая майонеза и на мен ми са пая майонеза. И той стана идеално. Идеалната пицка. Това стана пицка. Хора, само да идти неговата пица. Опа. Репенът ябълка. Нищо да стане по-сладко. Две не са паднал, хора, на мене. И на мен. Кетчуп. Добре, бе, колко кетчуп ще слагам за трети път? Човек, колко път сме теглили? Ти още един път, аз още един път. И накрая, ако не са падни солити, ще вземем. Ще сложим отделно. Така ли? Да. Чакай, тя двойката да не е скрита някъде, че не тегления. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дай седмицата. Хора, запи. Дай седмицата. What? Абракадабра, какво стана от такова? Добре, ари, ще мисля да отстъпи просто. Давай, тегли, че тъни. Това е последния път. Това е последния. Майонеза. А не кебабче. Кома вземеш, бе? Не съм много яка стана. Само пръчици да сложа. И малко солетки. Я! Последния ми път, хора. Това се пада 7. И на мен той. За четвърти път, хора. На мен за трети. Кетчупа свърши. Така и последно солети трябва да сложим. Три. Какво? 3 солети. Ето, хора, слагаме си стрички. Аз си ги начупа. Да стане по-сочно. Всъщност и аз сега. Чай да покажа. Ние ще си изядем последните неща. Така, готов ли си? Ето я, моята пицка. Много хубава, сочна. И ето я на Nexus, ябълковата торта. И хора, ще се завърнем. Когато е готова. Те още
И ето ни хора, завършвам си с пиците. Те пристигнаха до 2 минути. Топлички горещи са. Нямаме... Да, ще я видим сега. Си видим сега. Тук малко е разпробва да примере. Примерно долу пари много хора. Не ти ли паричък? Хора, не знам как се яде тази помия. Аз едно по едно отгоре ще си взема. Аз отгоре ще почна да пиям и тъй. Опитай си питката първо. Трябва да махна и той. Много хубаво, хора, много хубаво. Сега ще си изядем. Нашия Владо после ще тръгва. Нямам време за друг чалендж. Нещо да правим навънка. Зато и към 6 часа той ще е готов. Ще правим да си. Като ми. Ето го нашия Томчо. Той ви казва чао. Чао, чао! Чао, хора.